Така, здравейте, приятели, тук е Дамен Пепи и ако някой се пита защо няма видеоклипове, сега ще разберете всъщност какво се случва. Цялата истината е там, че всъщност направих клипче за Catch Mania, направих Prediction, но на мен самия клипчето, честно казано, не ми хареса. Тогава бях мега болен, не толкова ден, но гласът ми беше абсолютно много дълбок, както дори почти е в момента. Не ми хареса, честно казано, как подредих нещата, как набързо го направих. Но предикшена ми почти беше към това, което именно се случи. Само че казах, че Коди според мен ще вземе мача, но така и не стана. Но нека да продължим напред и да видим какво ни очаква в близкото бъдеще, приятели. След моето последно клипче, което почти всъщност мисля, че вече би трябвало да има един месец, а това е историята на Мирослав, на Русев. Съвсем скоро, мисля, че към понеделник или просто в началото на другата седмица, очаквайте клипчета, какво се случи в първична сила, какво изобщо напоследък се случва в Кетч Вселената, по-скоро в WWE. И съвсем скоро ще имаме предикшени, ще имаме доста интересни клипчета и малко голяма новина, който има успех да види това видео. Дами и господа, съвсем скоро, към началото на лятото и цялото лято, ще имаме влогчета, така че надявам се да ви харесат. Ще опитам да дам абсолютно всичко най-доброто от мен. Благодаря за подкрепата. Очаквайте скоро съвсем нови, свежи, готини клипчета. И да, пазете се и peace.